Добре дошли в последния урок от модул 3. В този урок ще разгледаме как да създадете, приложите и оцените финансов план, който е в съответствие с вашата мисия и подпомага устойчивостта на вашето социално предприятие. Когато говорим за финансово планиране, не става дума само за управление на пари, става дума за даване на посока и структура на идеите ви, така че те да се превърнат в реалност. Един добър финансов план ви помага да определите на къде вървите и как ще стигнете до там, да гарантирате, че разходите ви съответстват на вашата мисия и ценности, и да се подготвите за неочаквани предизвикателства, защото устойчивостта е ключова в социалното предприемачество. Най-важното е, че финансовият план превръща дългосрочната ви визия в практични, постижими стъпки. Затова финансовото планиране наистина има значение. Какво всъщност включва един добър финансов план? Бюджетиране. Решавате как да разпределите ресурсите си така, че да подкрепят мисията ви. Прогнозиране. Гледате напред и правите обосновани предположения за бъдещи приходи и разходи. Това ви помага да планирате с увереност, дори при несигурност. Стратегия за финансиране. Откъде ще дойдат средствата ви? Ще кандидатствате ли за грантове? Ще привличате дарители или ще генерирате приходи от дейността си? Инструменти за оценка. Те ви показват кое работи и кое има нужда от промяна, така че да се подобрявате с времето. Поставянето на правилните финансови цели е съществена част от плана ви. Но не всяка цел е добра цел. За да бъде ефективна, тя трябва да бъде конкретна. Вместо «искам да спечеля повече», кажете «искам да събера 5000 евро до края на годината». Измерима. Трябва ясно да можете да проследявате напредъка си. Съгласувана с мисията ви. Целите трябва да подкрепят по-голямата визия на това, което се стремите да постигнете. Ограничена във времето. Определяте ясен срок, който да ви държи фокусирани и отговорни. Вашият финансов план е пътната карта, която ви помага да достигнете тези цели стъпка по стъпка. След като създадете финансовия си план, е важно да следите как вървят нещата. Проследявайте паричните потоци, вижте как се движат приходите и разходите, за да избегнете неприятни изненади. Правете редовни прегледи на бюджета. Сравнете планираното с същинските разходи. Оставате ли в рамките на бюджета? Има ли непредвидени области? Подготвяйте финансови отчети. Те са не само полезни за вас, но и задължителни при комуникация с партньори, инвеститори или екипа. Задайте ясни KPI, ключови индикатори за изпълнение. Те може да са свързани с приходи, разходи или социално въздействие. Те дават измерими цели, към които да се стремите. Помнете, финансовият план е гъвкав. Не се страхувайте да правите промени, когато обстоятелствата или целите ви се променят. Дори с добър финансов план, има често срещани грешки, които могат да застрашат стабилността на предприятието ви. Липса на резервен фонд. Неочаквани разходи могат да се появят по всяко време. Без буфер те могат да нарушат целия ви план. Подценяване на разходите. Много стартиращи социални предприятия пропускат скрити или нередовни разходи. Пропускане на редовен финансов преглед. Без редовна проверка може да пропуснете ранни сигнали за проблеми. Прекалена зависимост от един източник на финансиране. Ако този източник изчезне, изчезва и вашата стабилност. За да избегнете тези рискове, изградете резервен фонд. Преглеждайте бюджета си често. Следете внимателно разходите си и диверсифицирайте източниците на финансиране. Осъзнаването на тези рискове и активното планиране около тях ще направи вашето предприятие по-силно и по-устойчиво. В обобщение, финансовото планиране и оценка са основни инструменти за превръщане на вашата социална мисия в устойчива дългосрочна реалност. Разгледахме ключовите елементи на финансовия план – бюджетиране, прогнозиране и поставяне на цели. Видяхме как проследяването и адаптирането ви държат на правилния път. И обсъдихме честите грешки и как да ги избегнете чрез добри навици и проактивно мислене. Финансовото планиране не е еднократна задача. То е непрекъснат процес, който ви дава яснота, увереност и контрол върху бъдещето на вашето социално предприятие. Благодарим ви, че изгледахте този урок за финансово планиране и оценка.
Преди да преминете към следващия модул, моля, попълнете краткия тест, за да проверите разбирането си на ключовите концепции. Ще се видим в следващия модул.